Добре де, вързай си го довиден. Айде, тръгнахме. Куршума вика, дай го. Отидох да видя оне, дето го убих. Гледам млад. Паднал ничком, едната му емения се изхлузила и чорапа му закърпен. С грижа. С любов. Викам си, той майка го е кърпила. И го е мислила. И си е въображавала. Сина ми, така и така. Пък аз изведнъж... Бум! Нямане. Трябва да наостриме тия сърца. На кремък трябва да станат душите ни. Иначе сме загубени. Щастието на едни хора зависи винаги от злочестината на други.